Театър Вилекула представя Нейде в стара планина има къщичка една. В нея стават чудеса. Хайде, бързо с нас ела, че благуните, започват своята игра. Той е Гарбър, погледни, смел юнак е, запомни. С него без да чакаш ти, приключение хвани. Вижте, Елша, е това, има тя една мечта, да е по-добър света. Парам-парам, парам-парам. Скръц, помидрен, дрън са те, малки смешни духове. С тях усмивка те зове, чак до късни часове. А това е Чичо Боб, деца, майстор най-добър в света. Той умее куп неща. Парам-парам, парам-парам. Благуните. Песента на птицата. Трета част. При срещата ни с благуните миналия път видяхме как те, заедно с Чичо Боб, отидоха на излет в Стара планина. Вижте, вижте! Това не е ли нашето място? Миналия път бяхме отседнали точно тук. Чичо Боб, виж какво е станало с пейката, дето направи миналия път. Да, вятърът я е събори. Чичо Боб, ще можеш ли да я поправиш и пак да пообядваме тук? Разбира се. Нали за това си нося инструменти. Искате ли, докато Чичо Боб поправи пейката, ние да направим една игра на Пиян Морков? Разбира се! Това е чудесна идея! Добре, хайде! След това благуните и духчетата играха на Пиян Морков. Готови ли сте? Къде? Готови сме! Опа! Браво! Хайде, давай! Хайде, дай! Взимаме! Опа! За малко! Хвана! Гарбър, дръж! Ей сега, Гарбър! Оп! Хайде, дрън! Оба! Давай! После Гарбър каза: От тази игра и от чистият въздух много изгладнях. Да. Тогава да ядем. Хайде! Най-ми е вкусно, когато се храня сред природата. На мен пък винаги ми е вкусно. За теб знаем. Какво пък? Просто обичам да ям. Вижте, сред природата всичко е хубаво. И дърветата, и цветята, и тревата. Да, така е. Да. На мен понякога през зимата ми става мъчно за тях. Ама, Чичо Боб, какво ще правим след като се нахрани? Първо мъничко ще си починем. А след това аз ще събера изсъхнали съчки, с които да разпалвам камината през зимата. А вие, ако искате, може да си наберете различни цветя или листа от дърветата. Които ще занесем вкъщи и когато през зимата ви стане мъчно за природата, ще ги разглеждате и ще си спомняте за хубавия излет. Ама, Чичо Боб, как ще ги запазим до зимата? Да. Ще направим хербари. Хербари? Хербари! Чичо Боб, какво е това хербари? И как да си направим? След като наберете красиви цветя и листа от дърветата, ще ги сложим между страниците на една много дебела книга. След няколко седмици те ще изсъхнат. После аз ще ви направя рамки, в които ще поставите цветята и готово. Аз ще събирам хубави цветя. А пък аз
ще събирам красиви листа. Браво! Ми то за нас какво остана? Вие можете да събирате красиви камъчета. Те стават ли за хербари? Не, но тях може да ги поставим в купа или да ги наредим на камината в хола. Да. Чудесно! Добре, хайде да събираме красиви камъчета. Хайде. Хайде. Хайде, Гарбър, нямам търпение. Аз ще събера най-хубавите цветя. Да. А малко по-късно кошниците бяха пълни с цветя, листа и камъчета. Ето. Ей, набрахте ли красиви цветя и листа за хербари? Да. А вие събрахте ли камъчета? Да. Тогава да тръгваме. Хайде. Хайде. Ето, много е хубаво, виж. Да. Жълтичко. Слагам го тук. Браво, Елша. Я. Добре. Добре. А друго има ли? Няма. Ето. Я. Виж. Добре. Чичо Боб. Ще станат страхотни хербари. И аз така мисля. Да. Много хубави цветя и листа сте набрали. Много са хубави. Да, Чичо Боб, много. аз намерих това лилавото камъче. Да. О, много е хубаво. Погледни, това кръглото го намерих аз. Красиво е, нали? О, да. Ама какво се хвалите? Я вижте аз какво намерих. Но това не е камъче. Как така? Ами това е птиче яйчице. Как така? Наистина ли? Значи вътре има малко пиленце. Да. Леко. Леко, внимавай. Елша, вземи го внимателно и го сложи в кошницата. Кошницата. Добре, ето сега. Къде го намерихте? Ами беше в гората. Дрън. Само не ми казвай, че си бъркал в гнездото на някоя птица, защото... Ама глупости. Как въобще може да си го помислиш? Чичо Боб, намерих го в храстите под едно дърво. Помислих го за камъче. Спокойно. Ти не си виновен. То наистина много прилича на камъче. Нали? Да. Сигурно е било в гнездото, вятърът го е духнал и яйцето е падало. Да. Ти спомняш ли си къде точно го намери? Да, помня. Добре, тогава ще отидем да го върнем. Елша, подай ми кошницата. Чичо Боб, искаш ли да дойда с теб? Не. Вие довършете хербариите. Добре, вие Довършим. Да. служете камъчетата на камината. А ние с теб тръгваме. Добре. Хайде. Така, сега. Така. Да довършим. Така, хербари. Така. Ето. Тук. Аз Още мисля, едно. че моето камъче... Слагам го. Чичо Боб, ето тук. Ето тук го намерих. Под това дърво. Както и предполагах. Паднало е от това гнездо. И какво ще правим? Понеже ти можеш да летиш, ще вземеш яйцето, ще литнеш до гнездото и ще го оставиш там. Хвани го внимателно. Добре. Браво. Добре. Хайде. Ще се справя. Хайде. А какво ще стане след това, ще разберем при следващата ни среща.
Para